6-етажна сграда. Тоест има хора, които ще останат на паркера и ще видят само смешката и ще цитира след това като вици. Има хора, които ще и второто, и третото, и петото, и шестото ниво. И всъщност ти изграждаш своята моноспектакли за всички хора, кой до където може да се качи, но въпросът е, че имаш дълбочината или височините, заради които си направил всяко едно такова нещо. Да, това е една метафора на покойния Леон Даниел. Той му беше казал на репетиция и толкова силно впечатление да прави, че го запомних и се превърна в мое така верове, бих казал. Добре, Камен Донев на сцената на Радио FM Plus. Говорим си за смешното, като варио, за всички възможности на смеха. Продължаваме след малечко. Музиката, която не просто слушаш, а истински харесваш. Радио FM Plus. Винаги най-добрата музика.